Здравейте, потребители на YouTube, аз съм FoxyBG и днес ще снимаме на GTA Vice City или GTA, както някои викат. Знам, че в Крипа инфо я нямаше, но я стеглих наскоро. Гледал съм малко клипчета и съм играл няколко мисии. И днес ще играя с вас, само да видя дали тук добре. Защото не знам при мен защо е така, но когато има 3 сейфа, почва да бъгва играта. Няма да скипвам. Чакай. Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, son. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Ken Rosenberg. How's he gonna hold Vicetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing. Да знаете, действието се развива 80-та година, някъде 80-те. И ако някой не е разбрал за какво става дума, сега ще разменяме, ще дадем пари за дрога. Нали, на нас ще ни дадат дрогата, а ние ще дадем парите. Но не се прецака сделката и ще видите как по-точно. Okay, that's them in the chopper. Alright, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. Alright? Okay, stay tight, let's go. Ай, войниците, те сега ще ни прецакат сделката. Got it? 100% pure grade A Colombian, my friend. Let me see it. The greens, 10s and 20s. Used. I think we have a deal, my friend. Oh, shit. Come on, get out, come on. Vice Beach, outside Ken's office. Vice Beach ще е името на града, пред офиса на този Кен, или какъв беше. Така и нека започваме. Малко ми е трудно, но така. Малко ще намаля. Така, вече трябва да е малко по-добре. Не съм много добър шофьор. Иска да си стегля и Сан Андреас, но нещо не ме тръгна, пък и Vice City е малко по-нова игра. И май е по-интересна самата история. Както знаете, повечето хора играят GTA. Един мой приятел повече харесва Сан Андреас, отколкото Пицата, защото историята му харесва. И те сме някакви коли. И на мен наистина историята много ми харесва в тази игра. Края също го знам. Играл съм предимно като бях много малък. Едва ли вече помня нещо от самата игра.
О, аз пък прескочих, извинете. Не видях отсечката. Извинете много за това. Ще минем 3 мисии. Да, просто не видях и леко блъснах в колата, но това сега не е важно. Така. Те е някакъв море, океан, някакъв клуб, между другото. GTA Vice City, доколкото много хора са ми казвали, са запомни хем, че има много розови цветове. Главно играта, розовата игра. И клуб Малибу, той нека тук сейвнем. Що не става? What? Мишката ли не се прецака? Чакайте малко. Извинете, че те понякога става, но мишката единия порт понякога се прецаква. Сега ще ме сейхнеш ли? Да. Добре, сега стана. И нека отидем там, пак ще има малко говорене. О, на отврен, значи, стари приятели. Той не знае, че офертата се е прецакала. You have my personal assurance that I'm going to get you your money back, and the drugs, and I'm going to mail you the dicks of those responsible. Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. You need that money. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm going to let you in. То само парите го интересуват. Между другото, ние носихме 2 куфара с пари, като разменяхме. Вау. Окей, това бе странно. Как изведнъж... Ще вземам тази кола, че оная вече ударихме. Що? Чакай, тази кола подгони ма полицията! Да fuck! Ма какво? Тази кола не беше на никой, беше просто паркирана и аз я взех. Едно мразя понякога полицията, когато те са виновни, нали, примерно, когато ги блъснете, виждат си виновни, защото те до някъде са причината за катастрофата. И много често те са виновни, но вие сте виновни за тях. В принцип, те са виновници. И пак прескочих, нали? Какво ми става? Защо преминавам? Не виждам отсече тук. Защо точно с десния шифт трябва да се спидва, не знам. Да парче. О, тайна си я знам. Ще трябва да ходим на някаква мисия, на едно парти и там ще срещнем една жена, която трябва да закараме до знаете какъв клуб. Shut up. Relax. I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then kill them. That's a good idea. That's a great idea. Let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs. Okay? Now listen. He's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are going to be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there sticking my head out the door. No way, not going to happen. Shut up. I'll go myself. Whoa. Hey, I like 1978 too, but, you know, this isn't going to be a beer and strippers. Той е плик, доколкото мисля има пари, защото ние нямаме никакви пари. For the wrong reason. With the way I'm dressed. Hey, look, here.
И трябва да се приобличем за партито все пак. Че ме напачени, мой с такива дрехи да отидем. Ето пари. Ключови или пари? Никакво не дай. Не знам, тези дрехи са хубави, защо да си ги сменяме, но отиваме на парти все пак. Тъй назад. Аз съм я ударил между другото, аз кола. Хубаво, че я изоставя. Ще видим един мотор и ще кажем, найс байки. Ще изоставим колата и ще вземем мотора, все пак. Отиваме на парти на богаташ, трябва да изглеждаме богати. Сега вече изглеждаме по-богати. Ето, ще крадем мотора. Но, май байк. Аз веднъж, между другото, като играх тая мисия, той почна да ми прави някакви знаци да спра, аз спрях и той си взе мотора. Тъй да отдари, май си го взе. Така... Интересна игричка. Между другото, Vice City е много по-интересна от Сан Андреас. Но някои все още играят Сан Андреас като братовчетни. Ще има линк в описанието за канала на братовчет ми, защото забравих да го публикувам. Ама това не е третия клип в този канал. И да парти. Ехо, имаш мисия. Розенбърг е оня с очилата. Дет на бе закарал за оная сделка. Със сигурност клипът ще е по-дълъг от 15 минути и... Както знаете, когато клипът е по-дълъг от 15 минути, ще молят за телефонния ти номер. За някакви права клипът ти да е по-дълъг от 15 минути. Какво е те? Тя е тъсна смешна. И сега ще накара да я караме в някакъв клуб. Вие мисля, че знаете какъв е клуба, ама да не има посъдни. Той между другото с лилавата буза ще го имаме в една мисия. А той с шапката като каубой също ще ни дава мисии по-напреди. Този е смешен. Все пак играта е стара, не се очудвам от киновици, но са ми смешни. Гонзалес се... Така са само богаче. Добре, вижте, трябва да закараме до един клуб, който не искам да изговарям името му и с тая кола ще отидем. Защото мотора ни го няма, очевидно. Забравяй да взема пистолета. Така, трябваше. И по-напред бедствие пак ще ни дават пистолет, така че... Предпочитам да го взема, да дадем повече патрони.
Ние между другото ще работим за баща й. В една мисия, не само в една, но в доста, той ще ни да мисии. Той този клуб е близо, тя може и пеша да отиде. Ако трябва да сме честни. Пари. Така, отиваме да сейвнем играта и може би ще минем още една мисия. И вече е блъснах тази кола, не знам къде. Пропуснах сейфа. Убих ми ония пияна. Явно е било за добро. Той сега се моята кола да ни каже полицията, че съм открадна. И ще минем още една мисия и това ще е за крипа. Така. In the beginning. Както ви казах, не знам дали съм го казал, но сигурно съм казал още в началото на клипа, че когато направя 3 сейфа, ми бъгва играта и не иска се пусне, зато и като направим 3 сейфа в клип, ще ги изтрия, ще запазя само единия. В принцип не обичам колата да ми е счупена, ама не ми се сменя. Добре, те ли се пресича? Нищо, че аз минах на червено, ама те ли се пресича като глупак? Пак изпуснах тая пресечка, за Бога! Що тъй бе? И сега следващата мисия е да отидем при ония с оная коса. Мисля, че е тая, не знам. Ето той с очила се казва Розенбърг. Той е адвокат. А не адвокат? Всъщност да, май адвокат беше. Я да видим. Go to the Malibu Club and find Ken Paul. Да, за тая мисия говорех. И ще вземем колата. Ако трябва да съм честен, всяка GTA се отличава по свой начин. В Сан Андреас може да плуваш, в Vice City не можеш. GTA 5 има много хубави графики. Тройката май не е чак толкова интересна, колкото си мисля, но Vice City за мен си е най-интересната. Хем нали не... изпуснахме моста, ма няма се връщаме. Малко ще пообиколим тук. Да видите пък хем града. Хубаво, че карта не е голяма и лесно я запаметяваме. Ако си някой, който нали играе по цял ден, де? Тук е за пицата. Между другото, мисля, че в GTA San Andreas са ми казали много хора, че не може да се влиза в сгради, ма в клипа на братовчет той влезе в една пицария и си купи там разна храна. Явно може. Ние после ще го купуваме този с Malibu Club, ако искаме. Ей го Кен Пол. Кен Пул. Не Кен Пол, ами Кен Пул. Rosenberg.
evidence, Chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. Just another drink, bruv? What is it? Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash. Trust me, it's a mug's game. What do you know about it? Сега ще ни каже да отидем при някакъв готвач, който може да ни даде малко по-полезна информация и ние естествено трябва да го накараме да преговорим. Да, каза ни за този готвач, който от него бихме научили нещо по-добро, някакви информации. Така, естествено, ние ще го казва, че трябва да го накараме да говорим, но ние ще го убим. Поне аз ще го убия, защото то не може да го накараш да говори. Ай, фарме, блъснаха ме. И без това ще заставя колата, защото... Абе, няма да развалям историята, аз вече разберих достатъчно, ако става дума. Тука и... пресечката. Ей го готвача. Без това ще оставим колата. По-добре започва да го... накараме да проговоря. Така, бика телефона да вземем. Обачме само на някой. Сега трябва да отидем естествено с него. Ей. Айде бе, защо не се спивай с другия шеф за Бога? Пък сега ми е много трудно. Аре бе, идват! Motherfucker! Трябва да отидем до магазина за оръжия. Ammunition, go to the ammunition. И аз естествено ще купя един пистолет, още по-нице ще взема. Края на историята е много хубав, харесвам поне на мене. Нашия герой не умира спокойно. Той се оживява. Опа, сори. Ударих малко колата. Между другото, ние може да убим магазинерката и пак ще ни даде пари. Няма, бърно, защото веднъж ще убих и полицията ма видя. Ще купим, естествено, пистолет. Ако я убим, ще ни даде лу, защото тя го държи в ръката. И... добре, ще... И сега ще го закараме до ония хотел. И там ще сейфнем играта и това ще е за клипа. Нали, когато сейфнем играта, де. Сега тези песни да ги пускат. 80-те, наистина. Няма други песни. Поминахме с на червено, полицията нищо не каза. Якото е на GTA Vice City, че моята кара такси. Поне когато веднъж ме беше хванал полицията, ми даде едно такси, имаше пред полицията там.
Нали, имаше едно такси, аз като влязох, то ме закара къде трябваше. И сега ще сейфнем играта и това ще бъде за клипа. Еми, чакай да видим как го сейфна. Breakaway, браво, окей. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре. И се надявам да имам повече абонати. И да ни за... О! Да видим кой звъни пък. Motherfucker, то съм написал. Окей. Няма да забравя да пусна в описанието канал на братовчет ми. И лайкнете, ако искате още. Аз ще снимам, дема искам да видя дали на вас ви харесва самата игра. Виждали от мен за сега и до скоро.